Здравейте! Намираме се на Рилския манастир, не се смейте. И искахме... Леко, че пацалина щеше да ми падне. Искахме да минем през онази дупка, която като се провееш. Безгрешен, но за съжаление само ванката мина по друго. Само това е безгрешен, ние сме яко грешни. Ама какво да направим? Обувките не предразполагат. Ето вижте, снимай. Като за рибарка съм, но няма как и сега мимито ще снима как слизам. Айде! Айде! Ама мимито не може да върви докато снима. Айде! Върви! Аз мога да не се разсейвам, вие ме слушайте само защото... Обстановката е критична. Обстановката е критична, да. Обаче тук е много хлъзгаво, да знаете, мимито ще го снимай. Аз искам да снимам само надолу да покажа какво е първо. Ой, да. Така, като минеш ми кажи. Ох, минах. Първото препятствие. Още 1000 препятствия. Аз само да не сляза по бързата процедура. Тук надолу има преста. Ани, ще трябва да прекъснем клип. Предавам. Ако слезем живи и здрави, пак ще се включим. Живото предаване. Живото предаване Искам да прекъсва. гледам ония клип от това в Гърция. Чакайте, че не можем да го